5:10 влизаме. Ето го следващото поколение рибар. Адасчето. След близо 40 минути безрезултатен тролинг пред бреговете, капитан Яни си каза тежката дума, че днес в близост до брега не ни очаква нищо добро и трябва да се насочим към други места. Ето, че първата слука за деня не закъсня и изварихме първия си паламут, или така наречената циганка. Размерът ни изненада, тъй като очаквахме по-малки риби, но тази в конкретния случай беше в размер около 450 грама. Воблера, на който се хвана рибата, е Rapala Deep Tail Denser, 6 метров, цвят ТТУ. Не след дълго и Яни се отчете с първите си риби за деня. При него вече бяха 2. Успешният воблер при него беше само Free Diver, 12 см, цвят ПТУ. Чепаретите, с които ловим, са на Deep Fishing. Отново удар, но този път на въдица на малкия Гошко. Ето, че и той успя да се разпише с една хубава риба. Въпреки че е само на 9 години, Гошко ни показва страхотни умения за боравене с морския такъм. Всеки, който е ловил, знае, че не е толкова лесно, особено да се варят подобни риби, но той се справи перфектно. При него воблера беше Seabus 75F, цвят CHCH, или така наречения разговорно папагал. Воблера гази някъде между 3,5 и 5 метра, зависимо все пак от скоростта. Страхотни риби. А риболов ставаше все по-динамичен с времето. Рибите буквално излизаха една след друга. Интересното беше следното, че аз хващам риби на 6 метър, след 2 минути Яни хваща риби на 10 метър, с още 2 минути Гошко хваща риба на 4 метър. Просто бяха пръснати навсякъде. Рапалата се справяше перфектно. А ето как трябва да изглежда едно добро чипаре за тролене на подобни риби. Тук Гошко отново ни показва страхотни умения при боравенето с такъма. Чичо му Яни си е свършил работата перфектно като учител. Рибите продължаваха да бъдат все такъв добър размер за сезона, в който ги ловим.
тук имаме първия двоен удар за деня, в който Гошко и Яни хванаха едновременно. Като Яни победи своеобразното временно класиране за деня с 3 риби едновременно. Моля ви, не правете моята грешка на подобен риболов да се забравите морската макара. В случая ще да е много по-лесно, ако си бях донесъл бавно оборотното Шимано, което го забравих поради факта, че легнах късно и станах рано. Това не е извинение и ще ни бъде обицано охото за следващи пъти. Тук вече съм сменил на 9 метрова рапала, тъй като активността на рибите беше малко по-надълбоко. Както виждате, рапалата се справя перфектно, 4 риби едновременно. Гошко успя да улови последната риба за деня, като причината за прекъсване на риболова беше рязката промяна във времето и беше хубаво да се насочим към брега.
Здравейте, фишинг маняци! Ето, че се прибрахме от риболова с колегата ни Яни и сме вече в магазина. Вече не става, както усещате от последните ни видеа, не става традиция след всеки клип. Смятаме от магазина да показваме какво сме ловили, да го обясним. Помалко да ви разказваме за такъма, за воблера, за макарата, за върицата, за да може да имате информация за това какво правим. Сега, в случая, въпросният риболов, на който бяхте свидетели, се получи така даже за нас доста успешно, защото последните дни имахме информация, че е задала някаква риба, но не е била толкова активна. Сега и да ви покажем такъмите, с които бяхме, уловистите с такъми. Значи, първо и най-важното са чипаретата. Бяхме с по-малко чипаре, с по-малки куки и с по-големи чипарета. В случая голямото чипаре с куки 1-0, а пък малкото е кука номер 2. Както виждате и флорокарбона на основната линия и на куката са естествено по-различни. На едното е 40 и 44 основно, а на другото е 33 и 37 основно. Естествено, едното чипаре е с 5 броя куки, другото е с 7. Ето ги воблерите, с които ловяхме. Облавяхме 3 различни дълбочини. В случая Seabus 75 облавяхме 4-5 метра с него. Рапалите, с които облавяхме 6 и 9 метър. И Salmo Freedivera, с който облавяхме също 9-10 метър. Цветовете на воблерите са подбрани специално за морския риболов. Сега, някои хора казват, че няма значение цвета, но ние в течение на времето, с опита, сме се убедили, че има, затова сме ги подбрали тези цветове. И така, приятели, харесайте видеото, ударете по един лайк на него, палец, абонирайте се за канала и също най-важното, тези две чипарета, естествено, както става вече традиция, ги пускаме на giveaway. Двама от вас ще спечелят по едно чипаре, като дори доставката няма да ви обременяваме с нея, а си е за наша сметка. Това са чипаретата. За да спечелите едно от тях, оставете коментар под видеото. И това е всичко. И не забравяйте също така да харесате Facebook страницата Via Fishing или по-лесно е @ViaFishing, защото теглянето на печелившите от всички наши giveaway ще бъдат качване там, не в YouTube, не някъде другаде, само в страницата на Via Fishing. Така че харесайте страницата и по този начин най-лесно ще разберете дали вие сте един от печелившите. Чао и до нови срещи!